Здравей, обичаш ли Варна? Да, обичам Варна. Защо? Защото Варна е много хубав град. Близост до морето е. Приятно е. Климатът е добър и през лято и през зимата. Зимата е мека. Лято не е прекалено горещо, като в София, не е сухо. Искаш ли да промениш нещо в града? Искам, да, но то по-скоро зависи от хората. Смятам, че хората трябва да си променят начина на мислене и това би довело до някакви промени във Варна. Какви промени, например? В мисленето. Ама, какви промени във Варна ще доведе това? Ами, например, няма да е толкова мръсно. Може би ще се реализират повече дейности, младежки и не само. Защото може да се превърне, нали, в града да се превърне в културен център. Не на Европа, но по принцип, нали, като цяло, защото е доста добър град за живеене. И хората трябва да се образоват Мерси много. и да мислят по-добре. Мерси. Чао, чао. Няма проблем.